Кметът на община Пирдоп Ангел Геров направи своеобразна равносметка на изтичащата 2023 година и прогноза за предстоящата 2024 година. Това стана на 19 декември на регулярна среща с местните медии. Геров сподели, че изпраща старата година с изпълнени или в изпълнение на няколко значими проекти. Като например той даде важният за пирдопчани воден проект по няколко улици в града, който ще продължи и в следващата година. Нагласа за една нова идваща по-добра година, както всяка една, се надяваме да бъде по-добра, няколко неща, които сме постигнали през тази година и най-голямото от което е довършването на водния проект, което интересува жителите на общината. Но той ще завърши в 24-та. До момента сме изпълнили половината от това, което е по проекта. Току-що ми съобщиха, че и втория транш от Министерство на финансите вече е в сметката на община Пирдоп. Така че финансирането е на 100% осигурено. Преди няколко дни подписахме споразумението, второто споразумение за другите 50%. Тази сутрин вече и средствата са в сметката на общината, така че окончателното завършване на този проект е гарантирано и ще се случи. Нещото, за което така аз съм много доволен, е, че най-трудната улица в града вече е приключила с подмяната на водопровода. Това е улица Паскал, в която бяха три водопровода, два от които довеждащи за града. Изпълнена е. Вчера се пусна вече новия водопровод и нямаше сериозни катаклизми в водоснабдяването на Пирдоп, тъй като това е един от основните довеждащи водопроводи и хранещи града. Така че успяхме да се справиме с най-малко причинени неудобства на жителите на град Пирдоп. Геров изрази надежда за посрещане на една още по-добра година с успешни проекти. В навечерието на празниците той отправи пожелания за здрава, мирна и успешна нова 2024 година. Да изпратиме старата година и всичко лошо, каквото е имало с нея, и да посрещаме новата с позитивизъм и с настройка да вървиме напред. Искам да пожелая на всички жители на община Пирдоп, на приятелите на община Пирдоп, весели и щастливи коледни, новогодишни празници, една здрава и мирна 24-та година и нека да бъде успешна за всички нас, като общество, като община, нека да ни да ни сплоти и да вървим заедно напред в името на община Пирдоп, в името на добруването на всички нас и един по-добър живот, който съм убеден, че общината ще спомогне с спортни, културни мероприятия и с ремонтна инфраструктура, която жителите на общината очакват с нетърпение да се случи. Това ще покаже времето. Имаме нагласата, амбицията, така че всички условия са на лице, само трябва да го изпълним. Повече за срещата и очакваните проекти през следващата година в Пирдоп и Душанци очаквайте в следващите дни и седмици по Средногорие Медия.